Колят на майка, играта повията не ми се вижда на Фабиеса, корекцийка. Памащ! Колят! Как ме зами? Я пак стани малко. Не парай, бей! Колят ме майка, дебел съм. Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техния сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Штойк! Какво правим сега в тази игра? Ти знаеш какво се случва още? Правим гащи. И после... майко! Да, лаборатория. Да, ти в лабораторията. Не знам. Значи в момента... Аз кой съм? Аз съм това, оранжеви. Виж какви сме... Аз се дебелите! Днес направим и така штоинг! Виж кем бак е човек направо. Чикър, чикър, чикър. Боинг. Що-то-то-то, боинг. Айде, скачаме и така. Ой! Чек, какво става? Къде ги вземем тези неща? Бирам някакви работи. Ей, чакай бе, помогни на дебели си. Плюс! Как скош там бе? А, виж, къде стана на ръба, къде остана? Стана штоинг. Ой, не мога да се кача помощ. Идвай бе този. Що стана малък, как стана? Кю бе, кю. Къде стана голям майко. Да бе, майко без мен. Помпай кю. Чакай, а задръж. Задръж кю. Кво е това бе? Чай, тръста не се голям и да си имаш тоинг! И така. Ой! Ех, майко! Уии! А! Тук пак съм дебел. Ой! Ева, бъди дебел с мен. Нека бъдем дебели. Какво правим сега тук? Даваме ли на дебеля? Не знам. Аха, виж, тук даваме на дебеля и така. Хе, за наденцата било. Как го каза? Мали! Мали, не, не, не. Направих нещо. Това е тащо ня. А, виж бе, аз трябва да ти го дигна ти да го минеш. Трябва да ти го дигна, добре. Да, да. Ема, чакай сега, какво направи? Чакай сега. Нищо, да, идвам аз. Хела на сам. Ой! Абе, много скача това е. Ау! Ау! Тупят ме майко, бей се две стана така. Виж ме къде. Виждаш ли къде съм? Да, бе. Стана тежко. Ой! А, виж, трябва да дойдеш и тук и така да направим штоинг. Какво правиш? Не знам. Как се прави штоинг? Нещо стана, мърце. Колят ме майко. Колят ме майко, играта повината не ми се вижда на Фабиеса, корекцийка. Чикър, чикър, чикър. Скип. Дай скип, бе. Дъбъл тръбъл, ще не бие един чукан. Къде отидох? Аре, къде сме, не? Ой! Къде сме? О, натиснах нещо. А, втория етаж. За наденецата било... Ето. А, така, тук. Да лаборатори. Чакай, чакай, чакай. Кво е това? Не знам. What? Кво направих? А, това рестартира времето. Давай, давай. Виж как му затресеш кембака обаче. А, аз пуснах същото ниво, видя ли какво направих? Много съм добър. Това се... Да, това е същото ниво. Нищо да се упражним. Да упражним. Видя ли как се разтопи? Не, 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 стана штоинг. Ой, тук има колят на майко без ме. Колят майко без ме. Ой, майко. Ой, майко. Виж сега как се прави трикня. Ой. Стана штоинг. Трябва да минеш отдолу. Отдолу иди. Чикър. Ммм, и така. Аз тук не знам какво правя. Плас! А, чекай, чекай, застани там, да. Ага, за наденцата била, виж какво правим. Водомаги. Е така, тук да се разпадна. Какво това е? Аре бе! Е, че, откъде скачам? Колят ме майко, изтопих се. Колят ме майко, топи от места. Ой! Какво това е? О, спейс бе! А, и сега какво правим? Аха, трябва да станем дебели. Дайте на дебелия! Това ще на нас. Скип! Скип зи шит! Така, е сега. Пак скип. Виж как пръскаме в тези тръбички! Помпаме това е... Ще пръдна! Аре. Така, сега, не пускай... Така, що и не това, да. Как му... What? Я пак... Как му дига? Папа!
вашт! Колет! Как ме зави! Я пак не парай, бе! Тук е, сте не пак мога. Ей, тупиш ме! Колет ме, майко, дебел съм. А. Я стане дебел. А така? За наденец... Ой! Е, тъй, като стане... Чакай, аз майстра... Майка, и аз стане малък сега, как те взимам? Аха, е така. Как те хвърлям? Плюс. Пак също. Ай, какво направя, ступил. Че, че станеш тъй? Ще я си ме хвърля, бе! Гледай го! Че, че я се ступих? Ще кажа, бе. Ами сега въпроса е как... Как правиш ти, Штоник? Ой! Помпакос! Не искам аз така, е, лай ти ме хвърля. Не бе, май какъв си тъп. Майко! Я там нещо натисни. Няма ли за натискане? Абе, стани голям бе! Чекай сега. Ау! Не мога да стана ми голям. Така ма тежка скамазия, усещаме. Скрите. Аха. Я там нещо. А, ядам така. Ой! Хвалят ме майка, спират ме тук. Е, как става това? What? Тук наистина не знам какво правим. Дребен. Я, може би трябва да се върнем някъде назад. Къде назад? То тук всичко мина. Няма, не е назад. Не е назад. Трябва да изхвърля да ти някак си трябва да му таковаш. И с кое те хвърлям сега? С ето. Ами де. С ето бе! Абе с тия си ме убивал! Ама аз те хващам с се и... Ставащо и ня. Дебел си. А? Ой! И се приплесва же в ъгъла. Да. Става тежка, ще и ня в момента. Аз ще първо да се върна назад да видя. Я ладно съм, чакай, че умирам бе! Къде умираш? Стой там. Стоя. Ау. Чакай, не беше това много. А? Колят ме майко... Потопя се. Колят ме майко, потопя се. Стана штунгито. Деспасито. А! А! Успя да го скоча. Трябва да си малък, за да го скочи. Вие сте магиосник. You're a wizard, Harry. Ауч! Аха! Я, дръпни штунга, че се изпържи хижов. Пържат ме майко, песне. Ето, фаш. Ле, ле. Спейса. А, така. Жуп! Жлюп! Нещо става. А, виж, някакви работи хвърчат там. Фак ми, бе. Не! Май това не е начина, май те разкачим някъде нагоре. Така нещо? Това какво прави? Колят ме майко... Месо в зъбите на комбайна. Месо! В зъбите на комбайна. Ярен ми е такъв цък на F. Се жертвам в името на отбора. Е, тук вече не знам как го правиш, вие сте магиосник. Що ми стана? Шлюп! А защо трябва да имам пъзели? Виж, просто там е големия и тук е така, штоинки ми даме от тук. Окей. Йоп. Просто е така. Штоинито, штоинито. Кво става тук? Чакай, кво това? Харади бако. Кво това е? Не знам какъв е това трансформат. Аз съм оранжевия. Си оранжевия, да. А, виж. Виж, мърдаш това. Я, я, я. Не цени дясната стрелка. Е така. Жлюп. Що? Ай, сега ти трябва да го върнеш, ще го върни. Че как? Кого? Как? А, ти го спря, ти го спря, стой.
Штойк! Не! Колят ме, майко! Топят ме! Колят ме, майко, разграждат ме! Стой, стой, не е така. Не е така. Плюс. Ой! Поставай! Стана голям штойк. Ама ти трябва да ги пуснеш. Не! Какво ми направи? Добре. Виж бе, я пусни това средното. Чакай, че съм супол на земята. Това какво прави? Аха. Yeah. Трябва да пусне средното и да станем дебели. Как те е този бе? Я дай да видим се. Натисни първото. Дай мини. Че са... Не! Чова, се го нещо, ай го че. Дай пак. Но трябва да ми кажеш кога скачаш. Значи, чакай, готов? Чакай. Да. 3, 2, 1. Штойнг! 3, 2, 1. Штойнг! Аха. Айде. И сега трябва да правя същата процедура. Готов? Ай. 3, 2, 1. Яба да баду! 3, 2, 1. Яба да баду! Ех, майко, така. Добри тес! Стана штойнгето, штойнгето! Харесате клипа, ако искате да виждате още штойнки с ополен и колят ме майко като пият ме. Фай се в описанието. Лайк има долу под клипа. Субскрип. Всички те добре работи, за да има още джигли, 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 шкембак. И с вас ще се на следващия път за още скамази. Чао!